А сега към едно събитие, което чака не просто феновете на Христо Стоичков тази вечер в България, на Националния стадион. Едно мега събитие, което ще събере световния елит тук в България, защото Христо Стоичков ще направи едно невероятно шоу, нещо като бенефис, на който се очаква да дойдат наистина невероятни футболни звезди. Сега в аванс ще разговаряме по темата с Ники Кънчев, който, от когото винаги има какво да научим. Да. Който, и мога да направя плавен преход между прогнозата за времето и матча. Ти кажа, че има много фенове Стоичков, но той има и много нефенове. Нали? Така е. И това е така. И вече видях постове, че прекрасно, че ще вали дъжд и че има жълт кот. Но все така, какви хора сме? Но все така, какви хора сме какви наистина? Хора сме? Факт е, че хейт може да предизвика по всяко едно време всеки. Да. Така че да не се изненадваме от това. Факт, той е много силно любен и силно мразен. Надявам се повече обичан. Да видим всъщност какво казаха вчера организаторите и самия Христо Стоичков на една нарочна специална пресконференция и след това се връща на студиото. Куман, тогава се охвана пика, Куман, гол! 20 май, само че през 1992 година. Купата на европейските шампиони пада в краката на Барселона. Камата е основна фигура в Dream Team-а на Йохан Кройф и също триумфира на стадион Уембли. 20 май за мен ще остане една паметна дата за мен, за България и най-вече за Dream Team на Барселона. В световната футболна история срещу името на Стоичков грее две златни обувки и една златна топка. Със своите клубове голмайсторът на Мондиал 94 е имал шанса да докосне както купата на европейските шампиони, така и купата на носителите на национални купи. Затова през годините Камата е спечелил много приятели, дори и сред най-върлите си противници на зеления терен. Противници, но останахме приятели извън терена. Легендарният голмайстор на Милан Даниеле Масаро припомни един такъв момент. Срещата, при която през 1994 година звездната 11-торка на Барса губи финала на Шампионската лига от Милан. Пази добри спомени от финала на Шампионската лига през 1994 година. Дори днес в куфара си нося неговата фланелка от този матч, защото тогава си ги разменихме след срещата. Специално за празника на Стоичков София стана столица на световната футболна история. В буквалния смисъл. Сред имената, които ще празнуват с Камата на националния стадион, е и неговия съотборник от Барса Хосе Мария Бакеро. Капитанът на каталунския Dream Team е споделил някои от най-личните си моменти в кариерата именно с Христо Стоичков. Никога не бях играл с чужденци преди да се срещна с Стоичков. Бяхме заедно в една стая и се запитах: какво правя с този българин в леглото? Не говори испански, винаги е сърдит и еде само пържени картофи. Бакеро ще е треньор на единия от съставите в звездния матч. До него ще седне Боб Брадли, с когото Камата завършва своята кариера в Чикаго Файер. От другата страна на треньорската скамейка ще са Димитър Пенев, Христо Бонев, първият треньор на Ицов Пловдив, Огнян Атанасов. Без моите колеги аз никога нямаше да постигна това, което съм постигал. Този празник е също за тях. Защото тези трофеи са тяхни. 50 години номер 8. Стадионът за паметната среща ще е пълен. А в късните часове с нощи елитът на родния футбол и гостите на Камата се потопиха в лукса на елитен столичен клуб. Ами и това е. Ами това е само началото. Днес наистина е един голям ден за българския футбол. За всички фенове, независимо от цветовете. Стоичков е любен и мразен, то е ясно, но на терена беше цар, бог, най-успешният и най-реализиран българин по целия свят, според мен. И до ден днешен ли? И до ден днешен, да, и до ден днешен. Откъде да започнем? Може би от началото, може би от сега края вече на легендата Стоичков. Това, което видяхме, той е роден февруари, тогава стана на 50 години, а сега, наистина, днеска е 20 май, защото той, Кройф, Куман, това поколение за първи път на 20 май 92 донесоха европейската... Барселона титла. Да, титла на Барселона, която сега им се случва през сезон или през ден, както се казва, защото са Меси, Суарес и Неймар там и много големи футболисти, но до тогава те нямат този трофей. И този звезден статут, уникален статут в самия клуб Барселона, Стоичков печели благодарение и на този матч. Тогава той застава, ако помниш, малко по-балкански, с купата пред кралицата на парапета. Нали? Тя гледа
ужасена Елизабет II и се случват всякакви други неща. Човек, който настъпваше съдиите, ругаеше ги, в същото време рисуваше играта, уникален спринт, много бърз демараж, много силен ляв крак, хубави центрирания и тази му искра да играе, това му вдъхновение, караше другите да ги е страх от него. Мисля, че има постижения, не знам колко гола вкара на Реал Мадрид, нали, кръвния враг, но има над 100 гола, 116 или 119 гола има вкарани в испанското първенство, което също е уникален резултат. Има златна топка, голмайстор на световно с България, водеше нашия отбор 94-та, донесе ни това лято. Тогава. Заради характера си или толкова по-лесни чувствата към него? Заради сега, тогава му... тогава на терена, когато беше, всъщност цялата магия почна, поне в световен план, почна на 5 април 89-та, няма да го забравя никога, той матч, гледах го вкъщи, гледах го сами, просто ставах, скачах от леглото и се връщах. Това беше матча Барселона ЦСКА, тогава се казваше Средец. Биха ни с 4-2, но ние открихме с Стоичков, който получи един пас някъде от центъра, не помня от кой. Пробяга 20-30 метра и много елегантно прехвърли вратаря с обисарета. Прехвърли го, т.е. копна я. Не знам, какво ти говоря? Копна. Копна я, нищо не ми говори. Копва се както се копва в земята с лопата или с мотика. Така се на футболен език, какво значи? Това е едно от най-трудните изпълнения. Трябва да имаш самочувствие, трябва да имаш умения, трябва да имаш дупе, да ти стиска, да опиташ такъв удар. Такива удари се получават сега. Тук всички гледат футбол и всички. Много рядко. Такива удари правят само най-големите майстори. Меси, Стоичков, Марадона. Който, за съжаление, няма да може да дойде. За бенефиси и за празника. Да, другия бок на футбола няма да може да дойде. Но това е факт, да. Противоречива личност. Бакеро, който видяхме преди малко в репортажа на колегите, пак вчера на пресконференцията каза, че той знае, че в България Стоичков е противоречива личност, че и в България, но знае, че е голям българин, че е мерило за световния футбол, но и голямо магаре. И те са тук в България, за да застанат рамо до рамо с това магаре. Така че хората го знаят, ценят, уважават. Няма да забравя, беше май 95-та година, малко след световното в Щатите. Бях на стаж в една американска радиостанция и така, участвах дори в ефир, правех някакви игри, пусках Дони и Момчил, Ирина Флорин, така. И естествено почнаха да звънат слушатели, но те питаха само за Стоичков. Само за Стоичков. Което в една държава, в която футбол, да кажем, по някакъв начин доминира, в най-различни форми, разбира се, да. Но в Египет, където бях аз преди много години, когато нещо стана дума, че съм българка, да. Сервитьори, бармани, който се сетиш, споменавах името на Стоичков. Ами, навсякъде сме известни. Факта, че сега половината световни звезди, половината легенди на отделни страни и отбори идват тук заради него и правят този жест, говори красноречиво. Името му е свързано с много други хора. Примерно, няма да може да дойде, за много голямо съжаление, Йохан Кройф, защото почина преди няколко месеца. Води се като духовния баща на Стоичков. Знае, че Стоичков е чепат. Много спорове и на терена, и извън терена, и в съблекалните, и за тактиката, и за това, което треньора казва, и което Стоичков прави или не прави на своя глава. Скараха се в така един период, защото 98-ма Барселона се прости с Стоичков някакси по търлъци. Той можеше още, но се появи Луис Ван Гал, който сега е треньор на Манчестър Юнайтед, тогава изгряващ треньор и който Стоичков силно не обича. И Луис Ван Гал реши, че Стоичков не му трябва и може би покрай тая холандска връзка бяха малко сърдити, но Кройф винаги му прощава и Стоичков му прости и Кройф дойде на един от неговите бенефиси. Той през годините имаше няколко такива бенефиса. Мисля, че 99-та година дойде и се прегърнаха на стадиона. Ти знаеш, кои са най-близките приятели на Христо Стоичков? Ма наистина близки приятели. Ами, чак така не съм запознал кои са хората в обкръжението му. Миналата година имах удоволствието да бъда на една маса с него в Берлин на финала на Шампионската лига. Просто бяхме няколко журналисти и той каза, елате.
Намирахме ресторанта, там таксита, отидохме. Беше обграден от 20-тина испанци, които го благотворяха. Две маси хора около него. Две маси хора. Да, може би нямаше много българи, но така, може би там се чувства по-обичан. Това може би ние трябва да се попитаме защо се държахме така през годините с него. А и той, защо даваше тия поводи? Имаше поводи. Еми, разбира се. Имаше поводи най-вероятно и да мрази и българските журналисти. Да. Беше в особени отношения с българските журналисти. Но защо така се получава, че в България има толкова много по-лесни емоции насочени към Христо Стоичков? Безспорно, велик българин. Ами виж, трябва да се попитаме може би малко и за нашата народопсихология. Как си обичаме героите, как ги издигаме, как ги... И какво искаме от тях? Как правим от тях паметник? Още озрели, неозрелите вече са паметници. Виж го Григор Димитров. Нали? И след това почваме с чуковете. И много бързо след това може наистина да разрушим. Да, почваме с чуковете да ги разрушаваме. Почти няма авторитет в България. Почти няма човек, на който да... Нали, трябва да е супер чист и неопетнен. А всеки е човек. Всеки прави нещо. Дори около Полигенова сега виждаш, пак имаше и плюсове, и пак минуси. Пак се опитаха наистина да попътне такова емоция, която ни остави. Но Стоичков и дори Григор... Той не е да не дава поводи през годините. Да, да, да. Но и Стоичков и Григор, първо трябва да се попитаме, ти 35-ти ли си света по водене? Аз 35-ти ли съм, нали, в класацията? Или взимал ли си златна топка? CNN давало ли ти е... Най-голяма. Да, нова телевизия ти е давала. Това, имаш основание. Ти поне имаш не, основание. Не, в тази поредица никакви така, нямаме, но да, примерът ти го разбирам. Да, малко да влезем в тяхната кожа. Ти като лекар или като шофьор на такси, взимал ли си, ако веднъж си спасил човешки живот или си избегнал катастрофа, нали, може би, защото си добър професионалист. Именно. Да, изказвай мнение, но така. Обичаме ние българите това нещо, но то може би е световна тенденция. Това не съм сигурна съвсем, че е световна тенденция, но... Сигурно хората обсъждат всеки и всичко. Дъщеря му на Христо Стоичков, Мика Стоичкова се опита да заживее в България. Не се получи. Тя се тръгна много обидена. В някакви сложни взаимоотношения с някои от медиите, също с някои от хората тук, Фейсбук, диалози. Но и тя си тръгна обидена, като че ли Стоичков също. Може би тя е взела бутонките на баща си, футболните обувки. Тя е по-бойната от двете дъщери. Ами, виж, пак е тая черта неговата, нали? Да, тя влезе на игрището. Нали? Има някои, които са на трибуните, тя обича да е на игрището, долу на терена. Започна ли се, трябва да понесеш риска, че ще бъдеш атакуван, че си в прожекторите и че рано или късно ще има и срещу теб атаки, и срещу теб добри играчи и ще започнат да играят тази игра. Ники Кънчев, благодаря. Трябва да приключим. Само един последен въпрос, секунди. Ще бъдеш ли до вечера там? Ще бъда, да. Ще бъда. Добре. И не само това. Стоичков разреши да направи много голям благотворителен търг. Ще бъдат продадени фанелките на всички звезди, които са там подписани от тях, и това ще отиде за детско-юношеския футбол в България. Ами страхотно това, което и ти правиш. Благодаря ти. Ники Кънчев беше наш гост.